Жорж Ганчев, един човек, чиято партия Български бизнес блок имаше доста сериозно значение в българската политика преди време, става на 72 години. Нина Димитрова, нашият репортер на Здравей България, се срещна с него в вилата му в Резово. Вижте какво разказа той за живота, политиката, изкуството и изобщо. Галактика Резово казва добър ден на Нова телевизия и на всички ваши зрители. Тук е едно скромно селце, неопетнено, без бандити, без новобогаташи с техните кичозни яхти и с техните крадени огромни хотели и т.н. Мисля, че това е точното място за хора като мене. Много дълго време се занимавахте с политика, сега предстоят избори. Какъв според вас трябва да е президент? Първо трябва да бъде познат по света. Второ трябва да бъде и да има фасон, да говори езици, да бъде професионалист във всички области, иначе няма да привлече интереса, който нашето отечество наистина заслужава и не е разработен толкова време. Има ли такъв кандидат? Не, мене ми омръзна така да гледам. Нашия народ се лашка назар. Ами ние трябва да подбутнем млади хора нагоре. Трябва да са не само представителни, трябва да са печени. А за да си печен, трябва да си работил на достойни места. Да научиш езиците и да ги използваш в полза на отечеството си, да разбираш малко от политика и икономика и да се учиш целите тия 5 години всеки ден, слушайки по-умни хора край тебе, които се наричат съветници. А мисли ли сте пак да се захванете с политика? Не е моя работа това. Колко време прекарвате тук? Това лято повече, защото правя превода на Радостта на палача, моя кинороман, който вече второ издание има за последните 6-7 месеца. И английската версия сега заинтересува издателите ми в Лондон и в Нью-Йорк. Тъй, че по това работя къртовски. Тук свира на гитарата си доста, така за дух. All my troubles seem so far away. Кога се очаква да започне работата по филма? Първо аз правя филма за спасяване през 1000 евреи в Втората световна война. Това е киноромана ми, за който ви говоря. В момента е роман, който се продава по книжарниците. А пък сценария ми на Да живееш или да умреш или To live or die има един от най-силните актьорски състави на България, като Йоана Буковска ще играе Лили Паница, красавицата от Варна, Юлиан Вергов ще играе амбасадора на Германия, Бекерле, Диан Донков ще играе човека на СС и надолу Стефан Данилов ще играе шефа на Българската православна църква, митрополит Стефан на София. Имаме много интересни типажи вътре. Това е истинска история и Георги Спасов ще играе цар Борис III. Все големи актьори, а кога да очакваме началото на снимка? За съжаление, някои господа в Българската социалистическа партия преди това лъжи комунисти изплашиха един мой инвеститор и ни забавиха това лято, надявайки се, че актьорите ще си тръгнат обратно на театрите, към театрите на 15 септември и ще ни провалят проекта. Сгрешили са в този си помисъл. Търсиме в Лондон мои бивши ученици, сега са банкерчета, ще ми помогнат за това и се чудят защо България не помага на историята си. Като България не помага, защо живеете тук? Тук си в хармония с не само с Бога, с как се казва, цялата духовна цивилизация, може би извън нашата малка дребна планетка. Ние сме едно цяло. Ние сме малко песечинка от нещо велико. Не мога да си загърба отечеството и да ставам тепърва американец. Макар че имам дом на 800 метра от океана в Лос-Анджелес и дъщерите ми имат модни къщи, имам 3 внука, но сърцето ми не ми позволява. Седа 1-2 месеца през годината там и така осрамвам се пред семейството. С Шушто сме от 20 години, доста дълго време заедно. Тя се чувства добре тук, обичаме сина и внука и... Толкова много време вече сте с Шуши, каква е тайната на? Уважението, приятелството. Това е страхотно важно. Много хора говорят само за мимолетна любов без истинско уважение.
yesterday. Ставате на 72, какво ще си пожелаете? Един стелен заек като мене винаги трябва да пожелая на другите и на себе си. Първо, вътрешен мир, любов, баланс. Никога не завиждай на човека, който може повече от тебе. Дай му рамо и кажи: с теб съм. Напред. Поддържам те. Браво! Къде ще празнувате? Тук зад прекрасния си двор, в една дървена къщичка, видяхте какво съм построил миналата година, например, където дойдаха толкова много гости, че не мога да си спомня вече колко. И в много приятелски и много тесен кръг ще празнуваме тук и след това ще празнуваме в едно прекрасно селце Проглед в Родопите.